Ти си най-грозното същество на Земята. Не, не съм. Ти си най-грозното същество на Земята. Ти си най-грозен, защото твоите очи са изпъкнали. А твоите очи са се вдлъбнали. И въобще не могат да се видят. А твоята кожа виси. И е сбръчкана. Ами тя твоята въобще не е сбръчкана, защото си дебела. А твоите уши са клепнали. А твоите пък са мръсни. И зъбите ти са криви. Какво? Ти пък имаш косми в носа си. И хъркаш. На тебе пък един косъм не ти останал. Пеперутка. Виж колко красиво лети. Кацна. Това не е пеперуда. И не е красива и въобще не лети. Ти си изпушил вече. Не си добре. А ти, щото не пушиш и си много добре. Не мога да те гледам. Ми не ме гледа, бе. Кой те кара да ме гледаш? И без това ми изтъркваш красотата, като не гледаш. Ти ми изтърка сърцето. Няма го вече. Че ти кога си имала сърце? Оф, я ми стани от мястото. Няма. Това си е моето място. Не е твоето място, защото аз съм си оттъпкал тая трева. Ме, аз пък си го стоплих. Стоплила си го, ама то вече е изтинало. Ох, нещо много и стана студено. Аз ще влизам вътре. Студено му било, топло му било. Къщата? Няма я! Как така я няма? Тръгнала си е. Как така си е тръгнала? Кога си е тръгнала? Ти защо не я видя? С тия изпъкнали очи. А ти защо не я чу? Кой цифри? Аз. И що цифриш? Къщата си тръгна и ме заряза тук сам. Е, кой пък си ти? Аз съм призрака на предишните караници. Какво съм аз без къща пълна с караници? Една смачка на смотана дупчица. А какво бях преди? Какви караници съм виждал, какви грозни сцени. Като караницата за четката за зъби. А, помня, помня! Това не беше четката за зъби, а четката за баня. Моля! За това значи имаше сапун по четката ми за зъби? Ти си я взимала? И защо пък не? Ако не искаше да я взимам, да не я беше слагал в банята. А спорът за нощното гърне? Някой друг ми го ползваше. А ти? Ти изпотроши всички чаши! А кристалния сервиз от майка ми кой го чупи? Не съм аз, ти си го чупи. Венерчето не се прави! Какво венерчето? Ти беше виновен! Аз ли бях? За джобното венерче, ти беше кой виновен. Беше виновен? Венерче, ти си виновен! Ти беше! Ти! Ти! Ти беше! Ти беше! Ти! Ти беше! Ти! Не, ти! Я си помисли пак! Ти! Ти! Точно. Ти! Ти беше! Ти! Какво стана? Какво стана? Надолу сме с главата. Еми, ти винаги обръщаш всичко надолу с главата. Не е вярно.
Виж, виж, патиците летят наобратно. Какво става? Ти си виновен. Ми, той и ти. Какво аз? Ти си виновен. Даже ти повече. Не е вярно, ти. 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 И това стана заради теб. Ти пак успя да обърнеш всичко надолу с главата. Не, вярно, ти си виновен. Ако не беше започнал, нямаше да си скъсаме живота. О! А, иглата. Тази игла е моя. Дай си ми я. 100% аз съм си я изгубила. Как така да е твоя? Винаги била моя тая игла. Не твоя. Тази игла е моя. Моя е. Ох, ободох се. Е, ти винаги се обождаш на тази игла. Ти помниш ли преди... Помня. Помня. Помня, когато още нямахме къща, а само тази игла. Да. Аз избродирах едно килимче. С нея кърпех чорапите си преди да се появиш ти. Аз си уших рокля, която ти обичаше да сваляш в къщичката ни. Къде е нашата къщичка? Искам си къщичката. Къде е нашата къщичка? Искам си къщичката. Добре си живеехме в нея. Да. Липсва ми. Ние я прогонихме с нашите караници. Къде ли е сега? Къде ли е сега? А, нашата хубава къщичка. Нашата любима, прекрасна къщичка. Толкова ни липсваше. Няма повече да се караме. Обещаваме ти. Ще си живеем заедно. Няма да се караме. Никога. Край. Няма повече да се караме толкова грозно. Няма. И ще си живеем заедно. Нашия си грозен живот. Добре, съгласна съм. Аз съм най-грозното същество на Земята. Не, аз съм най-грозното същество на Земята. Не, аз съм най-грозното същество. Не, не, аз съм. Добре, де. Ти си най-грозното същество на Земята. Thank you.
Thank you.